Окей, здравейте на всички, които гледат това видео. Това е моят първи клип на новият му компютър. Геймърски за игри. Тук съм си стеглил няколко игри. The Forest, Minecraft, CSGO купена и Pro Evolution, т.е. PES 2016. CSGO купена. Ето Steam. Да, 114 часа съм играл. Сега не играя доста, защото съм баннат за 7 дена от компетитив. Това е първият ми клип. Сега ще покажа характеристиките на компютъра ми. Така, процесора AMD A107870K, Radeon R7, 12 Compute Core, това са го прочетете, 390 ГГц, може да се оверклоква до 4,1 мисля, че беше, RAM 8 ГБ, това е, че пише 6,96, че е заета, това не е вярно, 8 ГБ свободен RAM си имам, винаги, защото понеже битвата операционна система е 64 бита и 64 битов процесор. Видеокарта сега за жалост не мога да я покажа, защото съм на Windows 10. Мисля, че мога сега. Тя е 2 ГБ на AMD там R7 2 ГБ, че съм ТВ. Мисля, че няма мога да я намеря. Не да мога сега да я намеря. Да, нямам тези игри за сега. Има тук някакви изтеглени OBS, сега ползвам OBS, както виждате. Гонплеер за филми, Demon Tools, Steam, това от The Forest и Frapsa. Frapsa ще го изтеля, ще е гаден. Ползвал го да гледам там FPS-а на една игра, на Pro Evolution. Да. Мисля, че това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, коментирайте, оценяйте и чао. Ако знаете Теслини как да ги майна, някой да напише в коментарите, моля ви, защото много ма дразнят. Не знам как да ги майна. Момент. Не знам. Това е за този клип. Надявам се ви е харесал. Ако ви е харесал, харесайте го. Абонирайте за мен, ако искате. Коментирайте и чао!